2017 година тя губи около 100-140 хиляди километра губи, не знам, просто отслабва. Така, добър ден на всички, дано да сте в добро настроение, защото може сега да ви се развали. Тук имам едно родно Ауди в българските сайтове за автомобили, но няма да показваме обявата от мерки за сигурност. Ще покажем само репорта от Car Vertical, с който може да вземете между 20% отстъпчица и да проверите вашия автомобил, този, който искате да закупите, или на този на вашия приятел. Просто взимате рамата, поставяте я тук в сайта на Car Vertical и цялата тази информация на колко километра ви е колата, връщана ли е, не е ли връщана, всичко това почва да изкача. Така че да, проверяваме снимките, които са тук поставени. Имаме колко снимки? 17 парчета. Строителен салон. Направо пред блока снимана. Сега тези снимки дали са от обявата или не са от обявата, това е нещо, което не мога да ви кажа. Ето, виждате го. Доста са го лъснали, явно е било на пастичка. Алуди. Добре. Много се набляга на салона, доста снимки на салона, по-малко от отзад, в смисъл ето, тя дори не виждаме, една снимка има отзад, само две снимки има отзад, предимно салона е най-важен. Добре, да видим одометъра, майните салона. Така, започваме. 2012 и 13, 14, добре върви, ето вижте как стълбичката се качва, нали така плавенчко върви, страхотно. Отиваме на 190, отиваме на 200 000 км през 2016 година, отиваме на 235, 240 000 км, 2017 година тя малко губи около 100-140 000 км губи, не знам, просто отслабва, така че отиваме на 98 000 км. От 98 000 км в 2019 отива на 183 и в момента е на 214. Така че тази класа е на едни половин милион километра най-вероятно. Я да видим, германка е. Добре, са е въртяли. Нещо, което аз гледам. Щетичка 2017 година, някой я пляснал някъде. И 23-та всъщност е обявена за продажба, много странно. Каквото такова? Има превъртяни коли, даже прекалено много при нас. Хубавото е, че хората вече започват да търсят автомобили, които са с сервизна история, както е и правилно да бъде. Затова ползвайте промокод DIP в сайта на Car Vertical, за да проверявате автомобилите преди да ги закупите. Айде, ще се видим в следващия епизод.